Ваше високо преосвещенство, с какво сърце сядате на трона на Доростолската митрополия, място, на което преди вас седели такива архипастири, като първия български патриарх Дамян през 1927 година още? Знам, че Господ е казал, че няма да ни даде кръст по-тежък от този, който може да носиме. В момента този кръст ми се струва естествено по-човешки, че е тежък, и то много тежък. Ама щом Господ ми го сложи върху плещите, значи ще ми даде и силите да мога да го носа. Та това е моята вяра. Вярвам, че Бог няма никога да ме изостави. Знам, че стигнах до тука, не като крадец да прескачам през оградите, влязох през вратите, както се полага, широко отворени от Бога. Та сърцето ми се е свило, ама сърцето ми е чисто. Знам, че не мога да достигна висотите на светия патриарх, на преждепочившите митрополити и дядо Амвросий, и дядо Иларион, но всячески ще се мъча и ще се старая, и ще се уповавам, и ще се моля на Бога, поне да се доближа до това, което те са дали на тая епархия. Вие сте вече няколко дена в епархията. Какво ценно открихте тук? Най-ценното, което открих в тази епархия, открих чистите сърца, с които ме посрещнаха хората. С любовта, с вярата. Видях и едни съвестни клирици, които ревностно служат на Бога. Както казват Евангелието, по делата им ще ги познаете. Един такъв човек, който много ме впечатли и който наистина ми показа нещо, което никога няма да забравя. Това е една панагия, която унаследих, която си мислих, че е съвсем обикновена, с лика на Света Богородица. Това е отец протопрезвитера, протосингела на нашата богоспасаема епархия, отец Добри. Дойде, показах му каква панагия съм видял. Той погледна и ми каза: тази панагия е подарък от мене на дядо Амвросий. И в тази панагия вградих частици от Светият кръст и множество частици от Свети мощи. Обърна я и ми показа надписа с усърдието, с което той е изработил и влагането на частиците, а и надписът отзаде, всяка една частица да бъде описана от мощите на кой светеца. Това наистина ще остане и като символ на нашата богоспасаема Доростолска епархия. Ще оставиме труда на отец Добри да се предава от митрополит на митрополит, та да може честният кръст и всички свети частици, които са вложени в нея, да ни водят нас, митрополитите на тази епархия, да ни напътстват, да ни наставляват, да ни вразумяват, да ни спасяват. Избора в Светия Синод вие получихте 11 гласа, което е много голямо мнозинство. Като признание за ревностното си служение ли го тълкувате този знак, или като висша форма на доверие? Това беше най-голямата висша форма на доверие, което оказа Светия Синод. Светия Синод, всеки митрополит по-отделно, по съвест е дал своя глас. Това, което стана в Светия Синод, е: изволи се Духа Света го и нам. Угодно беше на Светия Дух и на нас човеците. Знам, че отговорността, която възложиха върху плещите ми с толкова много гласове моите събратия, високопреосвещените архиереи, е голяма. Както им казах и на тях, аз съм най-малкия измежду тях и искам и прося техните свети молитви да мога да ме подкрепят в това трудно начинание,
да ми помагат, да мога да навляза в делата, епархийските дела, и така всички заедно с любовта в Бога да можем да продължиме да водиме църквата, църквата, на която сам глава е Господ Иисус Христос. И пак опираме на вярата, надеждата, любовта. Митрополит Николай Пловдивски е вашия духовен баща. Това сте го казвали много пъти, казахте го и в речта си след избора. Какво дължите на неговата отческа грижа? През тези години, когато бях игумен на Баткунския манастир, по-късно архиерейски наместник на Пазарджишка духовна околия, си имах много проблеми. Неизбежно е. Но винаги, когато и да съм го потърсил, дори нощно време, той като любящ баща винаги ми подаваше своята десница, винаги ме успокояваше, винаги ми даваше сили да мога да продължа. И тази любов, която той проявяваше във всеки един миг от моето пребиваване в Пловдивска епархия, ми откри наистина пълнотата на Светото Евангелие. Не само написаното, но и Евангелието на дело. Той всичко ми даде. Научи ме и на мъдрост, макар и малко. Даде ми, показа ми как е, трябва да проявяваме любовта си. Когато се налага, трябва да проявяваме и твърдост. Но твърдостта ни да бъде с любов. Естествено, никога няма да мога да достигна неговите висини, неговото съвършенство, но се надявам, че като негов духовен син, поне мъничко съм взел от него, за да може да ми е по-леко в настоящото служение. Много са примерите, които мога да дам, но малко са думите, с които мога да му благодаря. Разкажете, владико, как сам вие открихте вярата? Пътя на вярата за всеки един е различен. Всеки един достига до вярата рано или късно. Защото Господ, когато създаде човека, му вдъхна дихание за живот. А това дихание е частицата от Бога. Така беше и моя път. Малко по-късничко Бог реши, че трябва да ме открие. За да мога да се изпълнат евангелските думи, сега вече от това място, гледайки назад, си давам сметка, че той казва: не вие мен избрахте, аз вас избрах. Та моя път, след като завърших светско образование, като видях, че света вече с нищо не може да ме изкуши, с нищо не може да ме съблазни, че всичко е временно, всичко е преходно, че когато дойде водата, отнесе пясъка. И тогава Бог реши да ми открие себе си и да тръгна да поема кръста си и да тръгна по този благодатен и спасителен път на вярата, който път до сега само ми е давал и нищо не ми е отнемал. И всеки вярващ, дори в тия дни на изпитания с вируса, вярващия човек много по-лесно понася, отколкото невярващия. И вярващия човек много по-лесно се бори с всеки един проблем, отколкото невярващи. Моля Бог в тези дни на изпитание не само за нашата Света Православна Църква, но за целия свят да облагороди Господ сърцата ни, да го откриеме и с лекота да понасяме изпитанията с твърдост, защото Светият Апостол, когато влезе колебанието в него, той тръгна да потъва. Но преди да влезе колебанието, беше вярата. И Господ му каза: ела, и той тръгна. И вървеше по водата. Искам цялото човечество да носи вярата на Светия Апостол и не да потъваме, а да вървим по водата, която вода жива ще ни отведе при Бога.